Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа един фокус с карти. При нас е дошъл моят добър приятел Люси. Как си, Люси? Доста добре. Какво ще ми покажете днес? Един фокус с карти. Взимаме си, значи най-обикновените сте карти, може да ги размешате и ги разгледате, да видите, че няма никакви измами. С нетърпение очаквам днешния ден, за да видя новия фокус. Този фокус, интересно при него е, че аз съм го измислил. Даже цялата идея е моя. Носи ли си славата на най-добрия фокусник в специалността? Благодаря и за комплимента. И селекция на картата си, не? По мой избор. Да, по вашия, дали няма да гледам. Запомните ли? Да. Сложете в ръцете. Сега си мислете за картата и се опитите да не я забравите. Сега малко ще ме ще мислете така, вашата карта да се загуби в нея. Даже ще си сика, специално за вас. Сега в този фокус ще ви покажа 5 карти, като една от тези 5 карти ще бъде вашата карта. Първата карта, която ще ви покажа е ето тази. Нея я слагам тук. Секът светъл. Втората карта. Как ви мина днес, Нино? Много добре. Изчерпателен, както винаги. Да не губя ценно ефирно време и за това. Този фокус интересно при него е, че ми хрумна много случайно. Няма да ви казвам какво съм гледал. Да, сега си замисли някакво да разкажете как научават фокусите си. Може би ще направя отделно предаване и ще разкрия как се правят фокусите си, но ще търся проценти. Значи една от тези 5 карти е вашата карта. Сега ще ви кажа дали коя е. Тази не е, тази не е, тази не е и тази не е. Вашата карта, господин, е ето тази карта. Едва ли. Няма ли шанс това да е вашата карта? Няма, защото видях предпредишните. Сигурен ли сте? Да. То ще се заложите. Няма как, аз мисля, че това не е моята карта. Коя беше вашата карта, господин? Моята карта беше двойка коров. О, вау! Как е възможно това? Това е истински фокус. Това е магия, господин. Това е магия.